Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Слънчево време и максимални температури между 0 и 5 градуса ни очаква днес, в столицата около 2. Ще духа слаб вятър от запад-северозапад, в източна България от север. През нощта ще е предимно ясно и почти тихо, но сутринта отново ще е мразовито, с преобладаващи минимални температури между минус 11 и минус 6 градуса, в София около минус 9. Утре максималните ще са по-високи в сравнение с днес и ще са между 1 и 6 градуса, в столицата около 3. Ще бъде предимно слънчево, а вятърът ще е слаб от запад-северозапад. Слънчево време и в планините. При вечер облачността над Стара планина ще се увеличи, ще духа слаб северозападен, по най-високите части умерен северен вятър. Максималните температури там ще се повишат и в курортите ще са между минус 4 и 0 градуса. И на Балканския полуостров ще бъде предимно слънчево. След обяд от север облачността ще започне да се увеличава и вечерта в най-северните райони на Румъния ще завали сняг. У нас в неделя ще бъде облачно и на места, главно в Западна България, ще превали слаб сняг. Новата седмица ще започне със слънчево време. В понеделник сутринта ще е все още студено, но през деня ще започне затопляне, което ще продължи и през следващите дни. Във вторник и в сряда обаче ще има повече облаци и вероятността за слаби валежи от дъжд и от сняг се увеличава. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден!